След разкритията за канал за сертификати с невярно съдържание у нас. Как отговориха от регионалната здравна инспекция в Благоевград? И има ли опасност сертификатите за вакцинация от България да не се признават в чужбина? Подробностите след малко и още в посвета и у нас. Тестовете за коронавирус, с които ще се следи състоянието на най-малките ученици, вече се разпределят по училищата. Кога децата ще се върнат в клас? Не мисля, че за сряда ще се справим, но в четвъртък имаме готовност да започнем. Родители в Раковски и Бургас протестират срещу тестването на децата. Против са и онлайн обучението. Не сме съгласни с тестването на децата, за да присъстват в училище. Кой да ги гледа, бабите да ги гледа, да ги учат на компютри. Стигна се до абсурдна ситуация. Обявяване на 3-дневна ваканция в община Раковски. България се завръща на детската Евровизия. Здравейте, аз съм Мартин, на 13 години от град Варна. Аз съм Денислава и съм на 12 години от град Добрич. БНТ ще излъчи големия финал от Париж на 19 декември. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. В понеделник, 8 ноември. Здравейте, аз съм Даниил Михайлов. Щадящите тестове за учениците от 1 до 4 клас стигнаха до част от училищата. В столицата бяха определени 24 базови училища, които преразпределиха тестовете. Оказа се, че някои училища ще могат да се организират и ще започнат тестването още в сряда. Други в четвъртък, а трети отложиха за другата седмица. Сега с подробностите за доставането на тестовете и знае ли се колко деца ще учат присъствено, Елиана Димитрова. 4725 щадящи теста бяха докарани рано сутринта тук в столичното 18-то училище. След обяд от тук тестовете си получиха и останалите училища от район Възраждане. Това стана след като директорите изчислиха колко точно тестове са им нужни. Вижте още. В 9.30 сутринта кола на столична община докара в 18-то училище 5 кашона с щадящи тестове. Училището е едно от 24-те определени за базови при разпределянето на тестовете. Днес до 12 часа родителите трябваше да върнат декларациите дали са съгласни децата да бъдат тествани. Оказа се, че в 18-то училище 554 от децата ще учат присъствено, 182 ще останат онлайн. Или на тестване са съгласни 75% от родителите. Тестването започва от сряда. Погрижили сме се в общи линии за всичко, предвидили сме много и различни ситуации. Със сигурност ще има някакви малки дребни пропуски, които ще трябва да ги напипаме много бързо и много още в същия ден да ги изгладим. Първи от 7-те училища наоколо преброиха декларациите си от съседното 134-то и към 13 часа дойдоха за своите 250 теста. При тях около 60% от децата от всички паралелки ще се върнат в училище. Тук обаче ще започнат по-късно. Не мисля, че за сряда ще се справим, но в четвъртък имаме готовност да започнем. Тоест един ден по-късно? Един ден по-късно. Най-напред учителите, медицинските лица, родителите, които ще присъстват, трябва да погледнем тестовете, да видим за какво става дума, времето, в което можем да ги отчетем. Някои столични училища като 8 пък, за да се подготвили добре и заради изборите, решиха да започнат тестването едва от идния вторник. В 18-то училище тестовете ще правят учителите, няколко родители и двете медицински сестри. От синдикат образование към КТ Подкрепа обаче продължават да твърдят, че по-добре е тестовете да правят родителите вкъщи. Децата ще бъдат много по-спокойни в семейна среда, ще има достатъчно време, за да се осигури 30 минути преди теста, да не са яли децата, да не са пили нищо. В 18-то казва, че ще решат проблема, като закуската от голямото междучасие бъде изтеглена напред. Ние ще им отнесеме закуска веднага след тестването. Може би това ще стане между 8 и 29 без 20, 9 без 25. И тогава те ще си получат съответно и закуската. Министърът на здравеопазването пък днес предложи друг вариант.
Няма никакъв проблем да родителите, завеждайки детето си на училище, да направят тест и пред училище. Дали ще го направят вкъщи или пред вратата на училището, няма съществена разлика. Това е абсолютно допустимо. И в Благоевград днес събираха декларации от родителите. Онлайн обучението е мъчителен процес за родители, за деца и нямаме избор в принцип. В Благоевград за сега са доставени 19 000 теста, които ще бъдат раздадени, когато информацията бъде обобщена. Очакваме обобщената информация и от Просветното министерство. Така изглежда едната гледна точка. Другата – недоволство срещу тестването на деца. В Бургас и Раковски стигна се и до абсурдна ситуация. Кметът на Раковски обяви 3 неучебни дни за всички ученици в общината, след като се оказа, че десетки родители са против тестването на учениците и в същото време отказват децата им да учат онлайн. В знак на протест някои родители днес са отказали да включат децата си в онлайн формата на обучение. Преди да приключи срокът за подаване на декларации, родителите в основно училище Христо Ботев, Раковски, бяха събрали подписка за отмяна на тестовете за децата. Не сме съгласни с тестването на децата, за да присъстват в училище. Безопасна среда за кого? Нима в държавните институции, нима в банките. Няма COVID, не върлува. Каква е причината да започнат от децата? Хората все пак се притесняват, че няма кой да гледа децата им докато работят и че качеството на обучение в електронна среда е много ниско. Как да ходим на работа? Дей това да обясня там горе. Как да ходим на работа? Кой да ги гледа? Бабите да ги гледа да ги учат на компютър. Ето, то е безобразие направо. От регионалния инспекторат ще изпратят на министъра на образованието обобщените мнения на родителите. Ще се направят консултации с здравния министър. В тези три дни аз съм сигурна, че и министъра на образованието, и министъра на здравеопазването ще дадат окончателен и категоричен отговор за това как ще продължи обучението на децата в община Раковски. Много е трудно за всички. В Бургас родители изразиха недоволството си срещу тестването на най-малките ученици с открит урок. Децата започнаха часовете си на открито пред общината, а родителите изнесоха урок по български език. Тук сме с учебниците и с тетрадките, защото не сме съгласни децата да бъдат тествани, не сме съгласни с това да ограничават достъпа на децата ни в училище, поради нашия отказ. Родителите в Бургас се заканиха, че и утре децата им ще учат навън. За сравнение, в съседна Румъния, след двуседмична принудителна ваканция, 2/3 от училищата подновиха присъственото обучение. Условието учениците да се върнат в училище е 60% от персонала да е вакциниран. Обсъждан е и вариант за подновяване на присъственото обучение в зависимост от нивото на зараза в съответния район, но в такъв случай само 7% от училищата е трябвало да отворят. Очаква се в румънските училища да бъдат доставени щадящи тестове с слюнка, с които два пъти седмично децата да бъдат проверявани за COVID-19. И към скандала с канала за издаване на зелени сертификати на неваксинирани гърци, който според гръцки медии работи в Сандански. От регионалната здравна инспекция в Благоевград към момента нямат информация или подаден сигнал от гръцка или българска страна за засечени фалшиви или невалидни сертификати. В свои разследвания обаче журналисти от южната ни съседка разкриха схеми за фалшиви документи за вакцинация, получавани срещу заплащане у нас. Дори и да има злоупотреба, тя би била много трудно доказуема според директора на здравната инспекция в Благоевград, доктор Калоян Калоянов, тъй като само в област Благоевград общо практикуващите лекари, които поставят ваксини, са повече от 180, а местата в Сандански са над 10. По думите му, заради подобни незаконни практики има вероятност сертификатите за вакцинации, издадени в България, да не се признават в чужбина. Със сигурност има такава опасност. Това компрометира и работата на колегите, които работят по вакцинационния процес. Компрометира и хората, които са с истински сертификати. Вие знаете, вече при влизане в Гърция всички подлежат на тестване. Един вид гърците не признават нашите сертификати. Преди дни гръцката обществена телевизия излъчи разследване, в което пред репортерка гръцки посредник потвърждава българската връзка. Клиентите са предимно от Северна Гърция. Стоката е достъпна за всеки срещу определена сума и кратко посещение в София, посочва източникът на гръцките ни колеги. Това са автентични европейски вакцинационни сертификати. След като пристигнете, всичко е готово за 15 минути. Към настоящия момент цената е 300 евро. Каналът е български, но си имат хора и тук, които познавам. Пращам клиентите в София да си вземат документите.
Гръцките власти са започнали разследване, което до момента не е дало резултат, съобщава вестник Катимерини. Прокуратурата е разпоредила предварителна проверка, възложена на Дирекцията за сигурност СОУН. Случаят е поет от отдела за борба с организираната престъпност. Според други гръцки служби обаче не става дума за сертификати от България, а за открити фалшификати, свързани с болница Гениматас в Солун и здравния център Палама в Кърдица, Гърция. Разследването по тази писта продължава. Почти всяка гръцка телевизия е показала, че сертификати с невярно съдържание могат да се купят не само от България, съобщи кореспондентът на Българското национално радио в Гърция в предаването «Светът и ние». Например, журналист от телевизия Мега си купи съвсем европейски здравен сертификат от гръцка платформа на гръцки, плати и я получи. И тук имаш още от август се появиха съмнения, че и в Гърция имало центрове, в които са издавали сертификати без хора да бъдат вакцинирани на свои близки и така. За сега съобщават само, че се води някакво разследване, но както изясниха специалистите, това престъпление е трудно да се докаже. Съществува добро сътрудничество с българските власти по въпросите на сигурността, отбелязва високопоставен служител на Гръцкото министерство на гражданската защита. Гръцките власти заявиха, че ще бъдат безпощадни към хората, които издават или използват фалшиви имунизационни паспорти. А в Австрия вече са в сила нови строги мерки срещу COVID-19, които на практика създават блокада между неваксинираните и социалния живот. Много от местата, които до сега бяха достъпни с тестове, вече могат да бъдат посещавани само от имунизирани или преболедували вирус. До затягане на мерките се стигна след рязко покачване на новите случаи. Ресторанти, кафенета, културни и спортни събития вече могат да бъдат посещавани само от ваксинирани или преболедували COVID-19. Изискването важи също за фризьорски салони и ски лифтове. Според мен мерките са много добри. Така гостите ни ще бъдат предпазени от COVID-19, както и целият ни екип. Опцията тестване срещу вакциниране вече е възможна само за тинейджери между 13 и 15 годишна възраст, а за по-малките ограниченията не важат. Властите дадоха 4-седмичен гратисен период за вакцинираните с една доза, през който те ще могат да представят отрицателен тест. Слагам си първа доза на ваксината, защото отново искам да живея нормално. Австрийските власти промениха и правилата на сертификатите. Те ще важат 9 месеца след втората доза, а не една година. Ще си сложа трета доза, защото вече минаха 9 месеца, откакто си поставих втората. Искам да съм защитен. Около 64% от възрастното население на Австрия е вакцинирано напълно срещу COVID-19, което се приема като нисък процент за целия Европейски съюз. Определено новите правила повишиха броя на желаещите да се вакцинират. След дни на покачване на новите случаи, в петък Австрия почти достигна рекорда от миналия ноември, с регистрирани около 9400 новозаразени. Очаква се тази седмица броя на новите случаи от COVID-19 да продължава да расте. У нас близо 3 седмици след въвеждането на зелените сертификати, оборотите на ресторантите и заведенията във Варна са намалели с почти 80%, 20% от заведенията са фалирали, твърдят от бранш. От Сдружението на заведенията в България отправиха критики към държавата, че не е спазила обещанията си към бизнеса и това е довело до затварянето на стотици обекти само за месец. С още информация от Варна сега, Нора Бочева. Добър вечер, Нора. Добър вечер. Преди няколко месеца в национално допитване ресторантьорския бизнес трябваше да избира между локдаун или въвеждането на зелен сертификат в случай, че страната ни навлезе в тъмночервената зона на заболеваемост. От бранша предпочетоха да работят, но при определени условия. Сега ресторантьорите недоволстват, защото обещаното не е спазено. Тестовете, които са за антитела, не са признати. Антигенните тестове не са безплатни за клиентите, а струват 10 лева. Освен това, няма достатъчно пунктове за тестване в страната, твърдят те. От бранша казват още, че зелените сертификати е трябвало да важат за всички търговски обекти, за общинските и за държавните служители, но на практика потърпевши са собствениците на заведения и работещите в тях. Още по темата вижте в репортажа.
По обяд масите в заведението за хранене на Михаил Николов са празни. Казва, че през последните седмици клиенти почти няма. Нашата фирма от 6 обекта, 3 вече са затворени. Аз лично съм за спазването на мерките, за вакцинацията. Но, за съжаление, голяма част от моите сънародници очевидно не са на това мнение. Собственикът на заведението недоволства, че държавата не спазва поетите ангажименти към бизнеса. Беше споменато, че когато започнат тези рестрикции, заедно с тях ще има и съответните мерки за помощ. Не само към нас, а и към нашите персонали, към техните семейства. Десетки собственици на заведения в страната са обявили фалит през последните дни, казват от бранша. Колегите предпочитат да не работят. Разходите се вдигнаха двойно, тройно, електроенергия, доставни цени, осигуровки, заплати. От бранша настояват да бъдат върнати програмите за компенсации на бизнеса с процент от оборота. Най-после антителата за издаване на сертификат да бъдат признати. На второ място са безплатните антигенни тестове, защото да дадеш 10 лева за едно кафе, примерно, да пиеш, това е, нали, безумие. Много варненци, които не притежават зелен сертификат, са категорични, че няма да си направят бърз антигенен тест, за да отидат на заведение. Мисля, че трябва да бъдат безплатни, за да могат хората да свободно да се ходят по заведенията. От бранша заявиха, че до изборите протести няма да има. Ако след това държавата не подпомогне бизнеса, ще има дългосрочни стачни действия. И за цената на тока сега. Критики от Асоциацията на индустриалния капитал. Според тях правителството и КЕВР все още не са изготвили механизъм за компенсиране на бизнеса за високите цени на електроенергията с 110 лева за използван мегават час за октомври и ноември. Търговците на ток прогнозираха, че тази мярка няма да заработи преди декември. Вместо това от КЕВР предлагат нови правила за търговия с ток, срещу които бизнесът има резерви. Повече от Николай Минков. Бизнесът се оплака, че въпреки договорената компенсация заради рекордните цени на борсовия ток, който достигна до 500 лева за мегават час през последните месеци, все още няма яснота как ще им бъдат изплатени парите. Настояваме все още за бързо изработване на механизма и компенсиране на сметките още за октомври, които започнаха да пристигат вече в началото на ноември. За съжаление, все още нямаме конкретни действия и реакции от страна и на регулатора, и на правителството. А през декември все още няма изработен компенсационен механизъм. Според Асоциацията на търговците на ток, мерките са закъснели. Към момента сме свидетели отново на едни договорки, които евентуално могат да се случат едва в декември, защото на последното си извънредно заседание Министерски съвет реши, че мерките трябва да бъдат одобрени от Европейската комисия. След това одобрение, тези мерки и компенсации трябва да минат през всички доставчици на електрическа енергия, за да стигнат до крайните потребители. От КЕВР предложиха нови правила за търговия с електроенергия, които да намалят частично разхода на индустрията за балансиране на енергийната мрежа. Регулаторът предлага фирмите да сключват отделни договори с ЕСО, вместо досегашното обединяване в балансиращи групи. От енергийния системен оператор са направили симулации и изчисления с колко може да бъде намален разходът за балансиране на електроенергията. Те сочат до 35% икономии. При отпадане на обединенията между координаторите на балансиращите групи, това ще повлияе положително на цената за недостиг на електрическата енергия, като през пределната цена през месец август е била 318 лева. Ако бяха отпаднали тогава обединенията, цената за недостиг щеше да бъде 228 лева. Търговците на ток и бизнеса са против. Комисията за енергийно-водно регулиране, вместо да върви в посока компенсиране на разходите за електрическа енергия, се опитва да приеме правила, в които да премахне обединенията между всичките координатори на балансираща енергия. Това автоматично води след себе си повече разходи за балансиране, които ще бъдат прехвърлени към всичките бизнес абонати в България. Абсолютно смятаме, че това предложение няма да доведе до намаляване на крайните цени, защото ще предизвика по-големи небаланси в системата. Като трайна мярка от бизнеса поискаха да не плащат такса задължение към обществото, с която те компенсират по-скъпия ток от възобновяеми източници и от американските централи в Маришкия басейн.
И за предстоящите в неделя избори, внесените допълнително 228 машини за гласуване от Сиела Норма няма да се използват в изборния процес, увери директорът на фирмата Веселин Тодоров. Той каза, че са поръчали допълнителните машини заедно с тези за изборите, за да платят по-ниски разходи за транспорт. А днес следобед прокуратурата е изпратила писмо до избирателната комисия, в което информира за нови 150 машини, открити в митнически склад на летище София. Допълнителните 228 машини са нужни на фирмата за сервизна и презентационна дейност, каквато фирмата извършва и каквато има задължение по различни договори. Тодоров не разбира как така ЦИК няма да позволява Сиела Норма да си вземе машините, закупени за ползване по различно предназначение. Заради това обжалва пред Върховния административен съд решението на ЦИК и е подал сигнал до прокуратурата. Той посочва и факта, че ако дори са имали и мисъл да правят нарушения, едва ли са щели да сезират съда и прокуратурата. Според него, ако някой иска да злоупотреби, то най-глупавият начин би бил с допълнителни изборни машини. Казва още, че ключът за софтуера е в ЦИК и няма как тези 228 машини да бъдат манипулирани заради многото нива на защита. Би трябвало този, който иска да злоупотреби, да разполага и с тези ключове, както да разполага с софтуерните решения, както и да разполага с ключовете от смарт-картите, както и да разполага с десетки хиляди членове на секционни комисии, както и да разполага с системата за криптиране. Така че толкова много степени на сигурност има, че наистина трудно мога да си представя как някой ще го постигне. От ЦИК не отрекоха, че машините, които са разпоредили да останат в склада заедно с останалите, които са предназначени за изборите, са на Сиела Норма. Мотивът им да забранят изнасянето на допълнителните 228 машини е, че достъпът до машините за гласуване е възложен на ЦИК. Това се отнася и до достъпът до склада, в който се съхраняват. Тези машини няма да бъдат използвани, те си собственост на Сиела Норма. Да дойде 21 ноември, оттам на след на Сиела Норма може да прави каквото си иска с тях. Така и не стана ясно защо от ЦИК са преценили, че поръчаните допълнително 228 машини от фирмата извън поръчката за гласуване трябва да бъдат задържани в склада с машините за вота. От Централната избирателна комисия увериха, че няма възможност за повторно гласуване. Опозицията в Република Северна Македония внесе вот на недоверие срещу кабинета на Зоран Заев. Причината Заев обеща да подаде оставка след загубата на местните избори, но все още не го е направил. Опозицията дава заявка за ново мнозинство и управление на страната. Самият Заев реагира, че има опасност договорите с България и Гърция да бъдат поставени под въпрос. Още от Александър Марков. Седмици след като загуби местните избори, Зоран Заев е изправен пред дилема или да изпълни обещанието си да подаде оставка, или да рискува да бъде свален от опозицията. Новото парламентарно мнозинство значи със сигурност една работа, а тоа е дека оваа влада на Зоран Заев, која е извор на сите проблеми, паѓа. Технически вота на недоверие може и да мине след като опозицията уверява, че има 61 гласа. Увечето хора мислат, че ВМРО ДПМН не иска да поеме кормилото на държавата. И че най-хитрия и най-умния ход би било да се напада правителството, но да не бъде свалено. Дясноцентристите от ВМРО ДПМН неведнъж са изразявали своята опозиция към договорите с България и Гърция. И в този смисъл ключови въпрос е който и да е на власт в Скопие, дали ще промени политиката към София. Според експерти това е малко вероятно. Никой не верува, че никой в Македония ще свали, ще победи, ще надвладее българските позиции по отношение на пристъпните преговори на Македония към Европейския съюз. Българските позиции се зацементирани. Външният министър Буяр Османи заяви, че Скопие разглежда решението на спора с България с три елемента – формула за езика, протокол 5+1 и зелена светлина за начало на преговори. Записването на българите в Конституцията на Република Северна Македония е възможност за решение на двустранните проблеми. Граѓаните, кои што сметаат дека има го прифаќаат тој историски наратив, да имаат право тие да ги манифестираат, а државата тоа да го гарантира. Следващата среща между преговорните екипи на двете страни е в средата на ноември след изборите в България, обяви още Османи. И тема от София. Крайният срок за събарането на строежа 13 века България в столичния квартал Манастирски ливади Запад се удължава с няколко месеца. Разрушаването му започна през март и първоначално трябваше да продължи 6 месеца. След разчистването на терена, там ще има ново училище и детска градина. Репортаж на Цанка Николова. На територията на Кирковски район на столицата ще се издигне дом на Комитета на българите, живеещи в чужбина.
Днес там беше направена първата копка. Така преди почти 40 години издарени от родолюбиви българи се полагат основите на дума на Комитета на българите, живеещи в чужбина. Днес пустееш, строеш. Сред дарителите тогава е и дядото на Веселин, който бил политически емигрант във Франция. Когато започва строителството на обекта, той започва да дарява средства, за да се построи така наречения дом на българите в чужбина, родна стряха. Сега аз искам да го разруша, за да построим на негово място детска градина и училище. Събарянето на строежа обаче се оказва трудна задача. На места дебелината на плочите надвишава метър, а желязото е повече от бетона. Ние в момента събаряме един бункер, наистина бункер, с много по-дебели, по-якостни показатели на бетони и железа. Желязото, което вадиме от тук, от сградата, се доближава по твърдост на чупещите части на съоръженията, с които по принцип се разрушават сградите. Заради пандемията и нуждата от кислород в болниците, строителите, на които им е необходим кислород за работа, са на изчакване. Има дни, в които ние не можем да вземем кислород и направо спираме да работим. Защото цялото изрезване на стоманените профили става с газоплавачно рязане, което единият компонент е кислорода. Очаква се до пролетта на следващата година събарянето да приключи, а през лятото да започне изграждането на детска градина и училище. Класни стаи, ще има актова зала, физкултурен салон в един от корпусите на партерния етаж и на първия етаж, така както е по наредба, ще има детска градина по всяка вероятност за 4 групи. Район Витоша е един от районите, в които ситуацията с липса на места в детските градини е критична. България се завръща на сцената на детската Евровизия с дует. Денислава и Мартин ще представят страната ни през декември в Париж с песента «Гласът на любовта». Евровизия е възможна благодарение на публично-частното партньорство на БНТ и Лигна Студиос с подкрепата на община Добрич, още от Милена Кирова. Здравейте, аз съм Мартин, на 13 години от град Варна. Аз съм Денислава и съм на 12 години от град Добрич. В песента се разказва как любовта е едно от най-великите и красивите чувства, как любовта издига. Всеки ден с нашия вокален педагог работим неуморно и много се надяваме да представим България достойно. Креативният екип зад песента за любовта. Васил Гарванлиев и Давор Йордановски от Република Северна Македония. Именно те създават текстът и мелодията, като изграждат мултикултурен мост. Любов, деца, музика, енергия. Това са нещата, кои ни обединуват по най-важното за живота. Кога бях в София пръв път, това лето, кажах дека в музика няма граници, в музика няма омраза и в музика няма политика. Любов е моя глас. А любовта е тоа што не обединува сите. Од сите генерации, сите раси, секаде во светот, тоа е едно нешто што сите го препознаваме од најрани години и тоа е една енергија која што сите нас не обединува. А БНТ обединява усилия отново с Лигна Студио, за да се случи тази мечта за децата. Нашите деца заслужават да са там. Толкова деца пеят, надяват се, искат това международно признание. Така че за нас беше абсолютно категорично решение. Продължаваме и в детска Евровизия. За мен наистина разковничето е музикалният бизнес, музикалната индустрия да помага на обществената телевизия, защото това е модела, който е печеливш. Щастливи сме да се завърнем на детската Евровизия, където през годините БНТ е имала много големи успехи, включително и домакинството на детската Евровизия през 2015 година. Имаме прекрасни участници, имаме много добро публично-частно партньорство с Лигна Студио. Надяваме се всички българи по света и в България да ни подкрепят. Разчитаме на вас! Освен да им пожелаем успех. Успех, разбира се. Православната църква днес почита паметта на свети Архангел Михаил. В народната традиция Архангелов ден се свързва с почита към мъртвите. Много българи празнуват обаче честит празник на имениците. Останете с гласовете на България, водеща Спас Кьосиф. Хубава вечер от нас. Довиждане.